Едничкият фотографически портрет, който имаме от Васил Левски, по злочести не дава ни най-малка идея за един човек, надарен с такава силна воля и характер. Изкуството не е могло да представи изразителното му лице, осветлено от величието на една идея, която го вдъхновяваше и гореше. Левски имаше разцреден, тънък и строен, очи сиви, почти сини, мустаци червеникави, коса руса, лице бяло, околчесто и изпито от непрестанната мисъл и бдение, но което се оживяваше от една постоянна и естествена веселост. Странно? Той е момък, който проповядваше опасната мисъл за свобода, за борба, за смърт, който се излагаше всеки ден на опасности. Той е син на нощта, на пустинята, на премеждията, имаше весел нрав. Той беше като Тотя войвода, голям песнопоец. И не един път букаците на Стара планина са еквали от гласа му. Когато посещаваше Букурещ, той заедно с известията за устрояване и комитетите донасеше Каравелово в дар шарени, криви читашки чубички. Това щастливо настроение беше нужно, негли да крепи бодростта му сред сегашната борба с апатията и подозрителността на роба. Но когато беше потребно, ставаше друг. Ясността му изчезваше от лицето. Погледът му добиваше сериозно изражение. Гласът му беше глас, който налага, който заповядва. Словото му просто и безизкуствено вълнуваше, смущаваше, убеждаваше. Отдето помина, а той мина навсякъде. Подирата си остави нови ламентия, повдигнати въпроси, разбудени жажди. Известността му бързо порасна. Влезна в хижата, развълнува градовете, изпълни планините. Словото му будеше человеците, името му будеше населенията. Една нощ той в Пазарчик говори. Резултат беше записването 1 милион гроша самоволни пожертвования. Той често беше груб, не гаделичкаше никого, защото проповядваше една длъжност, а не едно учение. Недостатъкът на знанията му се изкупуваше с непривичността на понятията му. Огорчен еднаш от дивотията и суеверието на някой селянин, той им каза гневно: «Вие ще станете хора, само когато проведете месо в сряда и в петък». Попитаха го един път селяните от Софийско, дето той устройваше трескаво комитети. «Бай Василе, когато се освободи България, кого ще си турим цар? Ако се бием с турците само за цар, то сме глупаци. И сега си имаме султан. Нам трябва не господар, а свобода и човешко равенство», отговори Левски навъсено. «Ами ти каква служба ще вземеш тогава? Зарапада ти се най-първата служба». «Никаква. Ще иде от другари, порубени народи, да правят това, което правят тук сега». И той говореше искрено. Дяконът беше безстрашлив до явно рискуване на живота си. Всекичасните опасности, в които няколко години се намираше, бяха му останали като свой елемент, в който се чувстваше по-добър и черпеше нова самоувереност, както един генерал привикнал да слуша безсилните пищения на куршумите край ухото му. В Сопот, в стаята на учителя, имаше комитетско тайно събрание. Ненадейно се озова един гост, познат като турски шпионен, и сяда. Всички мълчат, но гостът не си отива. Левски кипи, става и залепе плесница на това досъдително лице, като му изрева. «Навън, подлец!» «Как? С кое право удреш?» попита зашеметеният господин. «Навън! Иди не предай на турците! Аз съм Левски!» Цялото събрание потрепере от ужас пред тия думи. «Не се бойте», каза той спокойно, когато госта се излезе. «Аз съм уверен, че той е мазник. Нищо не ще смее да направи». И продължиха разискванията си. Никой не дойде да ги безпокои.
Всички жители от същото село помнят някаква невероятна дързост и риск, показа. Палтото му падна в ръцете на полицията и в пазвата се намериха няколко бунтовнически прокламации, печати от восък, преправени тескерета, отрова и портофелчето му. Властта го търсеше под камък, жандарите сновяха въоръжени из улиците. А Левски, подрешен като селянин, с една лисича кожа, провизана въз лявото око, зяпваше простодушно пред самата полиция и питаше минувачите: «Декой стои Хекимина?» Левски обладаваше понещичко от ентусиазма на Каблешкова, от твърдостта на Бенковски и от силата на Караджата. Но той имаше и друго, което отсъствуваше от тях – непобедимо търпение и постоянство. Първите бяха като внезапни метеори в мрачината на нашето небе, които блестяха, смутиха душите и изгаснаха, би казал човек, че тия хора дойдоха само да турят по едно голямо име в историята и да си отидат. Попрещето на Левски беше по-дълго и по-плодотворно. Своеволието на съдбата иска, щото един прост турски кетипен, едно полуграмотно дяконче, да покаже на света какво може да извърши ентусиазмът на една велика идея, каквато беше идеята, що създаде този грамаден лик пред нас. Защото каквото и да казват някои скептици, Левски е изражение на една сила, излязла из цели векове страдания и из цял океан унижения. 7 години той обикаля България, посети стотина села и градове, устрои им комитети, учи, насърчава, плаши богаташите, надумва учените, сърди турците, постоян до невъзможност, упори до безумство. Властите се умориха да го преследват. Той се не умори да им се изпречва. Противостоя на препятствията, убеди неверующите, разпали заспалите. Само против измяната остана безсилен. Един поп. Поп Кръсти от Ловеч го издари коварно. Паднал веднъж в ръцете на тираните, той наранен с 2 куршума, както казват, изял отрова, за да остане верен на клетвата си. Но като ядът не подействал, той си блъснал главата от тъмничния зид в София. Но тя излязла по-твърда от камъка и той, полумъртъв, бе провесен на въжето. Такъв беше човекът, познат под имената дяконът Васил Левски, апостолът, който беше пратен от съдбата начело на цял рой проповедници и мъченици на свободата, да разклати масите, да предизвика събитията, да създаде бъдещето. Един мъничък хус, който не стана гигант, защото нямаше простор къде да се развърти, и който в Юдея би бил разпнат, в средните векове би бил жив и изгорен, както и 19-тия биде обесен. 3 мъчела, 3 символа, разпятие, троквемадов огън, бесило. 3 смърти, които вековете измислиха да наказват безчестните и безсмъртните.